Изпращаме 38-я контингент от въоръжените сили за участие в мисията на НАТО в Афганистан решителна подкрепа. Контингентът е в състав до 160 военнослужащи. Той включва национален елемент, рота за охрана, екип от съветници и штабни офицери в штаба на мисията на НАТО. Ротата за охрана на летище Кандахар е сформирана от над 100 военнослужащи, като по-голямата част от състава и е от 31-и механизиран батальон на 2-а Тунджанска механизирана бригада. Повече от половината военнослужащи са с опит от мисии зад граница. Припомняме, че партия Атака от самото си основаване се противопоставя на изпращането на наши военни на мисии зад граница за обслужването на чужди интереси.